Казвам се Александра Миткоанжерова и съм на 16 години от град София и моята песен се казва "Без глас". В поредната стая аз мълча, погледи остри режаме. Преди изпълнението си бях малко притеснена, но смятам, че се справих добре. Разбрах за фондацията от моята прекрасна преподавателка. Тя ме насочи да участвам. Още миналата година и сега за втора година участвам. Много обичам музиката, тя е моя светоглед. В бъдеще много бих искала да се занимавам с деца с социални и образователни потребности. Без глас всъщност и песен за тях, да ги приемем една идея малко повече. Дали